Добро утро! Днес е 1 май и е почивен ден. И още от миналата седмица си бях решила, че това ще е моят ден, тъй като Иван го няма няколко дни. Реших, че днес просто ще бъде моят ден и ще си обърна внимание и ще правя каквото си искам и от каквото имам нужда всъщност. Станах преди малко, сега ще си направя сутрешната рутина, след това ще закуся, след това ще се гримирам и ще разходя кучето. От 11 съм на психолог. Реших, че е крайно време да се погрижа вече за менталното си здраве. Така че това смятам, че е топ грижа в момента. След това ще имам среща с една приятелка, прибирам се и общо взето няма да е кой знае колко динамичен деня, просто развлекателно грижовен към мен. Така че сега просто ще си направя сутрешната рутина, ще се гримирам и така. Между другото нещо, което страшно много ми помага сутрин, е да не си гледам телефона. Сега в момента снимам с него, нали, очевидно, но по принцип сутрин, когато ставам и особено когато съм на работа, гледам сутрин да не си гледам телефона поне половин час. Просто ставам алармата, изключвам го и си продължавам с задачките. Като, да, помага ми със сигурност. В смисъл, не е първото нещо, което виждам сутрин. Обмислям сега да си сложа пачове под очите. Аз използвам ето тези. Просто са от Лили, мисля, че 2 пъти в седмицата горе-долу си ги ползвам и мисля сега да си сложа. Като докато поседя с тях, може би ще прочита малко книга или ще си пиша в дневника и вече след това ще се гримирам. Скоро не сме се виждали тук, въпреки че аз преди това видео ще съм качила няколко видеа, но всъщност доста време не качвах. Просто генерално не качвах, нито в Инстаграм, нито никъде. И причината за това всъщност е, че наистина не се чувствах добре, нито физически, нито психически. Доста често бях в болницата и по някакви прегледи, неща, всичко за щастие, що годе наред. В смисъл, най-лошото не е със сигурност, така че просто се опитвам, въпреки всички обстоятелства, да си живея живота нормално. Затова всъщност много се радвам, че сега много тъп ще прозвучи. Честно казано, Иван отива на планина. Аз не съм човек, който се кефи на такива неща или поне не на някакви много тежки преходи. Той се отива с приятели. Аз се радвам, защото имам нужда от един дълъг уикенд, в който да се погрижа за себе си. Утре събота и неделя, честно казано, нямам абсолютно никакви планове, нямам никаква представа какво ще правя. Времето в момента е отвратително. Сега пече слънце, но пише, че е 3 градуса, а сме 1 май. Но аз въпреки това реших, че ще изляза. Ще видим вече утре как ще и дали ще искам изобщо да съм навън. Това ми е закуската за деня. Не е най-естеството нещо, обаче много вкусно и ме засища доста. Тук имаме една филийка от лимец препечена с 2 сварени яйца намачкани, с една лъжица крема сирене и половина авокадо и салатка. След малко ще се направи вода с лимон и сол и ще си спия всичките добавки, тъй като пия добавки с желязо и те трябва да се пият с витамин С, така че ще си направя тази водичка, пък е много вкусна и приятничка. Сега го хапвам това и ще си видим после. Продължавам си скинкера, след като си махнах пачовете за очи с това, което е също на Medipil. Това е тонер. Някои хора си го слагат директно на тампон, но аз предпочитам на ръка, защото и без това
е скъп и ми трябват само 2 помпички да си мина цялото лице. Между другото, с белезите имам доста напредък. И виновника според мен за този напредък е ето това, което ползвам обаче само вечер на Bioderma. Това е единственото нещо, което съм променила в рутината ми. Плюс това, че нали, не ям толкова млечни и захар вече. Но освен тази пъпка, която ми е активна, белезите доста избледняха. Наистина, аз съм шокирана от един продукт, как може да избледне толкова. Сега използвам сутрин ето това на Eucerin, като то почти свършва. Като цяло не знам дали съм доволна от него, защото е доста изсушава кожата. Аз даже си бях направила много гадни рани на носа, ето тук. И спрях да го ползвам около носа и си мажа само бузите и челото, защото просто много изсушава и колкото и да слагам крем. Да. Даже задължително си мия и ръцете след него, защото страшно много изсушава. За дневен крем използвам ето този на Yenges, като от него също ми трябват 2 помпишки. Той е малко като тип мляко. Води се, че имитира млякото за лице на Rode, който е марката на Hailey Bieber. И е много хидратиращо, доста е добро, въпреки че сега в студените месеци кожата ми определено има нужда от повече хидратация и вечер особено ползвам светилото на кремовете и това е Cicaplast на La Roche. Сега ще го изчакам да изсъхне и ще си сложа малко слънцезащита. Ето тази, въпреки че навън грам слънце няма, но нали слагаме си. И ще се гримирам. И обаче ще ви оставя, защото съм показвала как се гримирам 1500 пъти, няма нужда. И ще се включа после. Аз се прибрах и си полегнах. Ама слез, защото така боли. Слез долу. Пусни лапите. Така като се прибирам и като сме двете, иначе като Иван тук не го прави това. Ама като сме само двечките. Ама седни долу, да и така не ми е много удобно. Така. Ой, матята. Матинко, ко врезма, мамо? Ти слуша ли? Аз много се изморих, сега малко си почувам. После ще излезем на разходка. Ще ходим на разходка. Да, ще ходим ли? Ще има ли навънка? Искаш навънка? Да, ще отидем след малко, мамка. Да, котенце, мило сладко. Сега сме на вечерна разходка с кучето. Аз бях на психолог, час и половина. Доста добре се почувствах. Направихме даже и една медитация. След това се видях с Плами. Може някой вас да я знае. Тя също качва в YouTube. Бяхме навън с Плами на кафе. След това отидох между другото до вторите, но това го снимах за TikTok. Купих си една риза и 2 чифта обувки за 5 евро. По принцип, аз избягвам да си купувам обувки оттам. И честно казано, си купих 2 чифта за експеримент, защото буквално бяха по 1,50 евро. И аз дадох 3 евро за Adidas Campus и чисто нови готини конвърски, които естествено аз сега пуснах да изпера. Изпрах ги, ще ги изпера втори път и след втория път ще почна да ги търкам на ръка, за да видя дали ще мога да ги измия достатъчно добре, за да мога да ги нося все пак. И така, отдавна не бях ходила така по вторите и ми беше доста приятно. Сега се разхождаме, понеже времето е доста студено. Виждате, че носа ми е буквално червен. Ще се разходим малко по-набързо, след което аз ще се прибера вкъщи и ще изчистя малко, тъй като нещо, което буквално забравих да снимам, защото забравих, че снимам влог. И това е, че си изкарах част от летните дрехи и прибрах палтата си, без реално това яке, всичко останало просто го прибрах, манифестирайки си най-после лятото, тъй като след една седмица с Иван заминаваме за Малага и аз нямам никакви
дрехи изкарани, които да са подходящи за там. И реших да ги изкарам, за да мога да ги изпера, или поне част от тях да изпера, и да избера какво ще обличам там и да сме готови, чисти и изгладени. И така, това направих докато не снимах. Сега ще се разходим. Когато се прибера, най-вероятно ще се изкъпя. Когато се изкъпя, ще хапна, ще ви покажа какво имам направено за вечеря. И ще си пусна бригада нов дом и ще си сложа една маска корейска, която до сега не бях виждала никъде, но реших да я пробвам. Казаха ми, че е много хубава за изсветляване на белези, които, както вие знаете, аз имам. И ще я пробвам. Отделно от това, мисля да попиша малко, докато гледам бригада нов дом, може би и след това, тъй като отдавна не бях качвала нито в YouTube, нито в Instagram, нито в TikTok. И съм решила тази година и до края на годината да си направя някаква малка стратегия за това какво точно искам да качвам и да ми се прави, защото някакси не искам да навлизам в ниша, която не ми е приятна и не искам да снимам видеа просто за да снимам нещо, а да имам генерални идеи, когато не се вдъхновявам и когато нямам конкретна тема, за която да говоря, да имам такава написана и да мога да снимам нещо. Така че сега се наслаждаваме малко на разходката, след това се прибираме и се продължавам с деня. Трети ден, това ми е вечерата, но това е едно от най-вкусните неща, които си правя. Кускус с пилешко, зеленчуци, като тук имам морков, чушка и царевица и отгоре слагам хумус, защото иначе е сухо. Като го разбъркам, става буквално брутално, много го обичам, много ми е вкусно. Сега ще изпусна бригада нов дом, ще си запаля една свещ. И докато хапвам, ще го погледам, след което ще си свърша някаква работа на лаптопа, ще си пиша някакви неща и ще си сложа маската за лице, за която ви казах и след малко ще ви я покажа. Направих си месечната поръчка от MyProtein с неща, които ще дойдат и ще трябва да ги снимам. Много се вълнувам, защото си поръчах много яки неща. Аз мисля да снимам и на почивката ни в Испания, така че ще има много яко съдържание. Ето я маската. Тя отново е на Biodense, само че тази е с глутатион, ниацинамид, хиалуронова киселина и куркума и се води, че се бори с пигментация и светлява се. Аз съм наясно, че от една маска това нещо няма да се случи, но обичам да тествам на марката и всъщност, когато станаха популярни, много почнаха да се внасят най-различни. Тази конкретно не съм я виждала никъде другаде, освен Беркер, откъдето всъщност си я купих. Момичетата в Беркер са уникални. Аз много харесвам магазина, въпреки че не ползвам твърде много корейска козметика, но много ми харесва магазина. Всъщност тонера сутринта, който ви показах и слънцезащитата са ми от тях. Аз с тези маски изобщо не се разбирам. Между другото мириша на куркума. По простата причина, че винаги успявам да ги скъсам. И не знам дори как е възможно една такава маска да изглежда по естетичен начин. Абсурд. Този път я сложих без да я скъсам. Ще изчакам малко да попия и тогава ще се върна да си говорим. Но сега си лягам да гледам бригада нов дом и да си пиша на лаптопа някакви неща и да си върша работа. Маската стана малко по-прозрачна, вече 2 часа седя с нея. Обработих цели 2 видеа за YouTube и ги настроих да се качват. Едното ще се качи утре, другото ще се качи след 3 дни. Сега си гледам и слушам едно YouTube видео от друго. Ще обработвам малко и за TikTok, докато маската още повече стане прозрачна, за да мога да я махна вече. Мисля да си избеля зъбите. Те в принцип са ми бели. Много зъболекари са ми правили между другото комплименти, защото аз си избелвам зъбите с лентички. То 2 пъти в годината и то аз използвам примерно 7 лентички в годината. Но понеже си дипломирам след 2 седмици, искам сега и преди пътуването ни да си сложа. По принцип трябва да си измия зъбите и да изчакам някакво известно време, но в случая няма да го направя. Ще си измия съвсем лекичко и внимателно зъбите.
и ще си сложа лентичките и ще го направя така около 4 дни. Сега ще си довърша да си обработвам и се чудя дали да снимам и утре. Ще видим, тъй като нямам абсолютно никакви планове, освен че ще се опитам да легна до максимум 1 часа, за да мога да стана към 9. Даже ще се опитам до 12:30 да си легна, за да мога да стана към 8:30, защото не искам да ми минава деня така. Чудя се дали да отида да гледам Дявола носи Прада сама в мола утре, защото знам, че филма е нов, хайпа е голям и се притеснявам да не е пълна залата, защото не съм много фен на пълни зали. Така че ще си помисля, ще видя какъв е капацитета на залата и дали има места. И ако има, може да отида да го гледам и да се прибера. Мисля и да тренирам утре. Искам и да изчистя малко пролетно почистване. Така че направо ще ви снимам и утре. Защото този влог според мен до момента ще стане много къс с този един ден, в който можеше да направи повече неща, но каквото сме свършили, имам още 2 дни уикенд. Така че да, сега ще дообработвам, ще догледам видеята, които гледам тук. Пуснала съм си YouTube и ще си лягам. Почваме работа. Да. И мен тогава ме хвана страх, че ще съм... Добро утро, хора! Станах преди около половин час. Навън пече слънце и затова съм застанала така на дивана. Хубаво да ме напече. И си направих закуска. Сега ще ви покажа какво ще ям. Днес нямам абсолютно никакъв план. Нещо, което със сигурност ми се иска да направя, да отида на фитнес. Второто, което искам да направя, или поне да започна частично, е пролетно почистване, като мисля да започна с тук всичките кухненски шкафчета. Тук в момента чакам следващото пране. Знаете, че вчера си изкарах всички летни дрехи и искам да ги изпера. Те са там. Ще почистя всичките ни шкафчета, ще видя какво имаме, какво нямаме и какво ни трябва. И ще изхвърля всичко. Също друго нещо, което трябва да направя, да изчистя банята. По принцип говоря, да изчистя терасата доста добре, обаче вода да вали, не знам изобщо дали има смисъл, но да речем, че ще пробвам. И така, нещо, за което се чудя обаче е дали да отида на Дявола носи Прада сама. Не знам дали ми се ходи, не знам дали изобщо ми се гримира, излиза и отива на филм за това. Не мога да преценя. За сега просто ще го реша в момента. Мисля сега първо просто да хапна и после да започна лека по лека с почистването. Трябва да изкарам кучета на разходка. И след това ще видим къде ще ме отнесе деня. За закуска си направих отново тост отдолу. Тук е с авокадо и 2 яйца и си нарязах и 2 кивита. И още взето това ще хапна. Направих си сетъпа с лаптопа, тефтера. Направих си кафе с лед, между другото. Слушайте само. Това е най-сатисфайнг звука на света. Направих си сетъпчето. Сега ще си разпиша някакви неща за деня. Ще си разпиша какво трябва да почистя и какво ще успея днес да направя. Сега пуснах и прахосмокачка. С кучето се разходихме. Айви! Здрасти, мамо! И сега просто мисля да поскролвам малко в Pinterest. Искам да ми дойдат някакви идеи за видеа. Ще си разпиша такива и така. Добре ти е, май. Аз трябва да чистя, ти спиш. Мама. Хи-хи. И така се ляга тя. Любимото. Нали бе? Тъмбичка. Между другото, ако не сте виждали този канал на тази дама, много силно ви съветвам да го видите, защото тя прави едно от най-стойностите съдържания според мен в България. И Дейси Стоянова. Това са ми топ 2 ютубърки, даже тя тук не ми излиза, но Дейси също е много готина. Това са каналите, които гледам аз най-често на български. Сега това, което ще направя е да започна да чиста, като си направих един списък, ще се взема първо с ето тези шкафове, просто да видя какво има в тях, да изкарам всичко, да почистя вътре шкафчетата и да го вкарам. След това ще направя също и с тези. И не знам дали, може би до тук ще приключа за днес. Просто искам лека по лека да се случат нещата.
Часът е, маля, ужасно изглежда. Часът е 1:15. Аз спрях тук просто от протеина, така изглеждам. Ще направих кисело мляко с протеин направих. Това са оризови перли и боровинки. Ще го хапна и ще довърша. Иначе подредих всичките тези шкафчета. Подредих ето тези шкафчета. Сега ще почна с тези двата, които ще са много трудни. И се прехвърлям ето тук горе. Ще видим докъде ще стигна. Нямам някаква цел конкретна колко точно ще изчистя, но колкото успея. Дори не мога да ви опиша, че това всичкото, плюс това всичкото го изкарах от този шкаф, който ще е най-трудният за подреждане. Обаче супер много се изморих, но искам просто да го подредя, защото това нещо е абсолютно излишен буклук в повечето случаи. Така че сега ще видим какво ще запазим и какво ще изхвърлим. Ето това изхвърлям. Даже ще сляза на 2 пъти, защото то просто няма да стане на един път. Слизам на 2 пъти да го изхвърля и трябва да пусна прахосмокачка, защото тук навсякъде е мръсно от... Като, да, изкарвах някакви неща и хвърлях, така че това ще го изхвърлим, пускам прахосмокачка. И между другото, в момента е 4 часа, за 5 часа си записах час да отида на солна стая. Казвала съм ви преди, че по принцип се старая, от 2 седмици не съм ходила. Мислех да ходя на фитнес, честно ви казвам, обаче се захласнах по чистенето, така че ще отида на солна стая, след това може би ще отида до ДМ. След ДМ се прибирам да разходя кучето и лягам. Ох, в крайна сметка, утре ще отида на Дявол носи Прада с една приятелка. И преди това ще се постарая да отида на фитнес. Иван утре се прибира, така че въобще денят ще е пълен. Сега отивам да изхвърля буклука. После ще ви снимам от солната стая. Дойдох на солната стая. И ми е много приятно. Между другото, по принцип е хубаво тук да си бос. Защото идеята се отде да попива в кожата. Лятото даже ще си идвам по путник. Част от предимствата на солната стая, освен за дихателните пътища, много често говорят тук деца, които са болни или са пред разболяване, пред настинка. А също като усетя, че е по-хладно, си идвам тук профилактично си правя като инхалации. Освен това, се води, че е здравословно и за кожата. Чувате, че има и такива звуци, лекички на вода, природа и така нататък. Аз сега съм си взела тази книга Квантовия войн и имам 40 минутки да си почита малко, докато ми спре сесията. We got the goodies. Навън е доста студено. Аз съм като кошарче, но не ми пука. Даже ще сложи шапка, защото... И сега отивам да вземем бебката и отиваме на разходка. Един истински girl dinner. Сварих си, сега си изядах малко, няма да лъжа. Паста, вътре с рикота и спанак. Взех си кола зиро. Много ми се пиеше просто. И тук имам салатка с маруля, домати, краставици, чушка и кедрови ядки с зехтина вкусена. И си пускам Дявол носи Прада, първата част, за да може утре като отида да си спомням какво е било в първата част. И така да гледам втората. И това ми е сетъпа. Много ми е готино. Облякох си пижамата. Нещо съм си цапала. Буквално си ексфолирах тялото, намазах се с 2 крема и се чувствам чудесно. Така че приключва вечерта за мен, буквално деня приключва. Ще изгледам филма и може би ще си лягам, защото искам утре сутринта да стана рано и да мога да отида на фитнес преди да отида в мола. Добро утро, часът е 9. Аз станах преди малко. Направих същата закуска като вчерашния ми обяд и малко фасачо масло ще служа. Супер много ми се спи. Много се събуждах заради кучето, защото тя не спира да шава. И сега спи най-спокойно, се е свряла там в леглото. Което сега най-спокойно е там, се е свряла в леглото. Облична съм с палтото на Иван, защото аз моите си ги прибрах, защото си е 2 май. И малко ми е късо, аз обичам да са ми много дълги, но
Това е аутфита, реших да сложа едни токченца, да се почувствам. Хора, чувствам се много бадас и си купих 2 чифта обувки за 20 евро общо. 20 и нещо и 2, примерно. И сега се прибираме и като се прибера ще ви ги покажа. Филмът беше 10 от 10. Много айконик. Аз като гледам такива филми, много се вдъхновявам за собствения си живот, въпреки че е конкретно за Дявол носи Прада и въобще модната и маркетинг индустрията. Аз много добре знам какво реално коства на един човек да работи в нея и да оцелее, за да не бъде пометен и изяден от нея. Но, anyway, много се вдъхнових, много ми хареса, прекарах си уникално, страхотно, невероятно. Купих си 2 чифта нови обувки, които едните ще взема с мен в Испания и ще ви ги покажа като се прибера. Сега се прибирам. Да ви покажа аутфита ми, доколкото е възможно. Ето това е. Много ми харесва. Чувствах се много бадас. Отдавна не се бях правила толкова готина. Ризата е втора употреба. Панталонките мисля, че бяха от Резърт. Обувките, между другото, са топ попадени от Shein. Грам не ме болят краката с тях, разбирате ли, страхотни са. И така, и сега ще ви покажа всъщност обувките, които си взех. Ето това е първият чифт. Като те са съвсем малко токченце. И са много сладки, тук с къшка отпред. И мисля да ги разтъпча утре и да ги взема с мен в Испания. Така че ще видим. Хора, вторите обувки бяха само 8 евро. Как да не ги взема? Те са уникални са с Kitten Hill и искам да се науча да почна да нося повече токчета, защото ще ви покажа аз каква колекция от токчета имам и как не съм обувала нито един чифт от тях скоро. И мисля това да се промени, искам да почна да се чувствам повече жена и готина и себе си. И особено филма ме мотивира ужасно много за това. Аз съм голям фен на модата, като цяло на начина, по който те кара да се чувстваш, когато си облечен добре спрямо твоите лични представи, защото това си е за моята представа, но за някой друг представата ще бъде нещо тотално различно и съм много excited да си нося новите неща. Сега ще ви покажа аз каква колекция от обувки имам. Като влеземе и тук, ето пак да си покажа аутфитчето, даже утре ще си го облека в офиса. Тук, приятели, това дори не са всички, защото тук съм оставила тези, които нося по-редовно. Под леглото има още. Тези са, които ще нося на дипломирането. Тези са уникални. За съжаление са ми малко големи. Аз направих един хак да си напъхам памук вътре и така да ги нося. Не ме питайте защо. Тези също са уникални, само че сега още не имаме времето, защото са сандали. Тези са от една втора употреба, между другото. Също са много удобни, въпреки че са доста високи. Тези не са обувани нито веднъж. Също са такива бежево-розови. Тези са смъртта, буквално, защото са ужасно високи и са ужасно неудобни, но anyway, няма значение, смисъл в сравнение с тези, нали? Тези също са много красиви и също са ужасно неудобни. И най-неудобните, аз съм ги оставила нарочно отзад, най-неудобната обувка на света. Ето тази прекрасна неземна уникална красота от Zara. И те не са неудобни, защото са високи, а защото тази къшка не спира да пада. И както виждате, тук има място за точно още 2 чифта обувки.